И така, здравейте, приятели, аз съм KNG и днес, както видите, отново ще играем GTA и ще направим една каскада, която ще е супер готина, поне за мен, аз преди да почне видеото. Да, направо това видео го снимам за втори път, провали са. Да, но се не види. Правим и другото. Хоп, какви глупости аз правя в момента. Забих се. И ако чуете кучето ми да лае, съжалявам. И в момента навън гърми, ясно да видим. И сега кучето влиза. Спирай! Салам, малкото на кучето! Толкова не го чува. Отнеми минути 10 секунди да се изпочва. И 13. 3, 2, 1. Скокче! Този път се получава яко. Скачам ли? Там имаш хеликоптер! Там имаш хеликоптер! Отивам за една година. Слизам. Сега отивам да взем хеликоптер. Защото имаше там полицейски. Сега ще взема тази кола и се покатера по нея. Дай ми обаче. Качвам се по колата и отивам в полицейското. Сега трябва да стигна без да ме видят. Това е моята мисия. Тук си има врата. Кой да знае? Сега ще си мина. Ще скача тук. Сега от листа нищо не се вижда. Вече се вижда. Тут вече няма листа. Идвам тук. Хеликоптер си още горе. Аз го виждам. Сега скачвам. Да, искам да го... Скочих! Сега вземам хеликоптера. Айде, взем го. И се надявам да го взема преди да ми свърши лимита за снимане. Ето го! За първи път карам полицейския. Излитаме! Той какво може? Явно само да лети и някакви спецстрели от него стрелят. Ето го, вижте какъв е гочин. Мога накрая на видеото да си го паркираме и там. Чайте малко, сега ще се спра пауза. Абонирайте се, това беше видеото. И дайте лайк. И отново се абонирайте. И цъкнете камбанката и